Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Алекс Ганев пита дали през следващата година или малко по-натам, може би Ферари биха могли да ангажират Хамилтън или Мик Шумахер. Честно казано, историята с Хамилтън като че ли приключва, може би дори докато записваме това видео, обработим и го качим в интернет, няма да се изненадам, ако и договора на Льюис с Мерцедес бъде подновен. Що се отнася до Мик Шумахер, също си мисля, че не е много близо Мик до подписване на контракт с Мерцедес. Той беше пилот в младежката школа на Ферари, в академията на Ферари. Знаете, че там отношенията са прекратени, той сега работи за Мерцедес, така че по-скоро Мик бихме могли да видим в някои от отборите, свързани с Мерцедес. Да речем с Уилямс по някакъв начин или не знам и аз Макларан. Трудно ми обаче да си представя, че Мик Шумахер ще се върне отново към Ферари. Нищо не е изключено, разбира се. Ферари се намира в много особена ситуация и в един момент действително може да се окаже, че ще работи и с Мик Шумахер, но не съм сигурен, че това ще се случи. Още по-малко, разбира се, с Льюис Хамилтън, защото скудерията не е в кондицията, която би могла да позволи да се направи най-силния автомобил, който би желан от Хамилтън, за да стигне до 8-та титула. Това, което виждаме в последните месеци, не дава основание да се смята, че една подобна сделка, най-вече от гледна точка на потенциални възможности за успех, може да се състои. Остава на страна всички други фактори и действително, според мен, това са две неосъществими реално възможности за комбинации в следващите не само години, по-скоро в следващите няколко сезона. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.